Почва вече последната лекция на Open Fest. Решихме за накрая да ви оставим нещо, което много вълнува хората последно време. Криптокърънсита. Парите са важно нещо за всички. И така, Мартин сега ще ни поговори малко за криптокърънсита, но трябва да ви кажа, че той е известен с това, че той е спечелил NASA Space Apps Challenge с умната ръкавица Валкири. И така, Мартине. Здравейте на всички! Първо искам да ви благодаря заради това, че оставате от толкова късно, защото неделя след обед това си е голямо да се тука и надявам се да научите нещо ново и полезно. Името ми е Мартин Кованджиев, работя като Lead iOS Developer, същевременно също и съм контрибютър в новия проект от криптовалути, наречен Bitcoin Gold. Имам няколко успешни стартъпа зад гърба си, също имам награда от NASA, както казаха преди малко. През 2016 спечелих наградата Джон Атанасов, а през 2017 наградата на Байт. Така, това, което ще си поговоря сега, ще бъде криптовалути, какво е криптовалута, как се развиват те през 2017 година, как работи самата система за криптотранзакции в света на криптовалутите, малко за блокчейн мрежата, същевременно какво представлява всеки един блок от тази блокчейн мрежа и накрая ще оставя около 10 минутки за дискусия, през която вие можете да ми задавате въпроси. Предполагам, че имате доста. Всяка една моя презентация започвам с една графика, една моя презентация за криптовалути, започвам с една графика на изменението на американския долар спрямо еврото, изменението на техния курс. Както вие може да видите, разликата е около 20%. Сега ще прехвърля към малко по-интересна графика. Това е разликата на цената за един биткоин в евро, като всъщност това даже не е и най-последната графика, защото това е графиката до преди месец и половина. Както може да видим, има изменение над 4,5 пъти. А всъщност към този момент изменението е 6,5 пъти. Вчера биткоин удари all-time high, най-висока точка в цялата му история и достигна близо 6500 евро за единица биткоин. Това е около 7500 долара. Така, какво са криптовалутите? Накратко, това е един digital asset. Нещо, което вие притежавате. Подобно е на стока, като от физическия свят, но с голямата разлика, че няма физическо измерение. Тоест, аз не мога физически да дам на някой от вас един биткоин. Какво е криптовалутите? Какво правят? Те дават сигурност. Защо дават сигурност? Защото цялостният криптографски проект, за да може да се изпълни една транзакция, е абсолютно сигурен. Той е защитен с нещо на този свят, което никой не може да спори. Математиката. Тези валути, те са децентрализирани. Защо са децентрализирани? Както предполагам, повечето от вас знаят, имаме централна банка, която определя как ще се развива една валута в дадена страна. Определя дали ще се печатат пари, определя какви ще са лихвените проценти и всичко останало свързани с парите. При биткоин няма нищо такова. Цената му се определя изцяло от търсене и предлагане. Също, при него няма централен орган, през който да преминават всички транзакции. Тоест, вие когато изпращате пари, вие примерно изпращате някой ваш приятел пари, какво става? Имате една банка, на която банка вие трябва да имате доверие, че тя ще изпълни тази транзакция. Обаче се замислете какво ще стане, ако тази банка каже ми, имаме грешка в системата, тук що изгубихте 2000 лева, няма как да ги върнем, няма какво да направим нищо за вас. Принципно това няма как да стане толкова лесно, но все пак е възможност. При криптовалутите има и голям риск. Защо има риск? Ще се върна малко назад. Примерно, вие днеска решавате да си купите биткоин, един. Решавате да дадете 13 000 лева, защото вярвате в цялостната идея и смятате, че това е добър залог и добра инвестиция, с която да спечелите пари. Да, но какво се получава, ако се получи такъв рязък дроп, вие не ми виждате мишката, какво се получава, ако имаме корекция във валутата? Вие губите пари.
Защо губите пари? Защото някой от големите, т.е. от хората, които имат множество биткоини, примерно е решил да продаде огромна сума биткоини и да ги разкеши и да ги вземе в класическа фиат currency, т.е. в парични средства. И тогава, ако целият пазар реши да продава, вие започвате да губите. Защото това е един лавинообразен процес. И всъщност в момента, всъщност това е към около месец назад, има 1120 различни криптовалути. Това са много различни криптовалути. Така, как протича една криптотранзакция? Тук съм направил една опростена схема за начина, по който се случва една криптотранзакция. Това, което може да се види, е, че имаме двама участника. В случая, да кажем, Александра решава да изпрати пари на Георги. Какво е нужно, за да се случи това нещо? Първо е нужно Александра да има свой крипто wallet, свой крипто портфейл. Какво представлява криптопортфейла? Ами може да си го представите като една програма, която може да бъде на вашия компютър, на вашия телефон, може да бъде даже на някое външно устройство. И в тази програма на вас се съдържат едни специални ключове, с които вие можете да отключите този портфейл и да наредите транзакция. Този портфейл само вие се знаете, че е ваш. Транзакциите в криптомрежите са абсолютно анонимни. Всяка една транзакция, всеки един портфейл може да бъде удостоверен, че е на даден човек, само единствено ако този човек каже да, този портфейл е мой и разпише специално съобщение в интернет с помощта на своя портфейл и така да се удостовери, че портфейл е на дадения човек. Всички хора в целия свят могат да виждат кои са номерата на портфейлите на всички останали хора. Мрежата е абсолютно публична. Но всъщност никой не знае този хеш, или иначе казано една съвкупност от букви и цифри, която всъщност е идентификатор, фингърпринт, отпечатък на портфела. Никой не знае този отпечатък точно на кой портфел е. Точно, т.е. кой е собственик на този портфел. Та, Александра решава да нарежда пари на Георги. Съответно тя го прави от своя портфел. След като тя нареди тази транзакция и я разпише с помощта на някои от своите ключове, тази транзакция бива изпратена към система от нодове. Така наречените възлови точки в криптомрежата. Какво са възловите точки? Представете си, че аз на вас ви кажа, че искам да изпратя пари на някой. Аз давам тази информация на всички от вас и всеки един от вас може да предаде тази информация на други хора. Възловите точки са нещо подобно. Тоест, вие когато нарежете една транзакция в криптомрежата, вие заявявате пред тези възлови точки, аз, човек, който притежава еди кой си портфейл, с еди какъв си отпечатък, давам нареждане за изпълнение на транзакция към друг човек, т.е. към друг портфейл с определен адрес. Всички тези нодове, те постоянно си обменят информация за това какви са текущите транзакции, които трябва да бъдат изпълнени и също постоянно си разпространяват информация за това какви са всички транзакции, които са били изпълнени до момента. Тоест, те си обменят между себе си блокчейна. Чрез използването на нодове е важно да се уточни, че вие няма как да изложите мрежата. Защо няма как? Защото ако аз на вас ви споделя дадена информация и след това кажа нещо, което не е истина на някой друг отвънка, и този друг човек дойде и ви пита, абе, този Мартин там ми каза едни неща, верни ли са? И вие ще му кажете, не, няма такова нещо, той на нас ни каза съвсем различно. Този човек ще се замисли и ще отиде да пита още някой. Това вярно ли? Ако и другия човек отрече тази информация, дадения човек приема, че това не е истина. Заради това в криптомрежата вие може да изложите един нод, да кажете, че има фалшива транзакция, обаче, когато той започне да обменя информация с всички останали, ще разбере, че неговата информация не е правилна и ще вземе думата на всички останали и ще я запише при себе си. Той ще се получи презаписване на невярната информация с вярна. Това е силата на децентрализацията.
Много хора знаят истината. Когато много хора знаят истината, единицата, който не е прав, няма как да разпространи неверна информация. Така, връщаме се на графиката и следващата стъпка е всъщност след като бъде заявена дадена транзакция, че трябва да се осъществи в мрежата, трябва тази транзакция да бъде записана. Процес на записване от математическа гледна точка е сложен, от към принципна гледна точка не толкова. Идеята е, че вие когато заявите, че искате да направите транзакция, както в банковите ви акаунти, когато направите една транзакция, тя получава уникален идентификационен код, в криптовалутите е по абсолютно същия начин. Пресмята се едно огромно число и това число всъщност е идентификатор на вашата транзакция. Както казах, вие излучвате тази транзакция в мрежата и идват едни машини, които се наричат копачи на български, въпреки че аз не харесвам много тази дума, или иначе казано блокфайндери. Т.е. машини, които да намерят правилен блок, в който да сложат тази информация. И всъщност това, което те правят, е да приемат информацията, която е предадена от нодовете на тях, с всички транзакции, които са били изпълнени в дадения момент, да преценят колко и кои от тези транзакции могат да бъдат добавени в един блок, след малко ще разкажа какво е блок. И след като се случи това нещо, тези блокфайндери намират подходящ блок, в който те да съберат тези транзакции. След като намерят един такъв блок, тези блокфайндери излучват на обратно транзакцията в мрежата. Само ще върнете слайд назад. Излучват обратно всички транзакции в мрежата и в този блок той бива записан в блокчейна. Тоест, това е процес на сетълмент при банките. Както банките имат няколко пъти на ден сетълмент, в който те казват, оп, затваряме за еди си колко си време, изпълняваме всички транзакции в мрежата, които са били заявени досега, парите биват изпратени между хората и след това се отваря нов период, в който да случи сетълмент. Сетълмента при криптовалутите е всъщност процес и момента, в който се открива блок, в който да се запишат всички тези транзакции. За да се установи, че този блок и информацията в него е истина, т.е. че абсолютно всичко е правилно, нодовете, системата ни от възлови точки, също верифицират истинността на данните в този блок. Ако има нещо, което не е окей, има нещо, което е сгрешено, или има нещо, което е съмнително в даден блок, който е бил намерен от блокфайндерите, тогава всички транзакции в този блок се отказват и се изчаква някой друг блокфайндър да намери блок, в който да бъдат добавени транзакциите. Тоест системата няма как да бъде измамена от това, че някой е разпространил неправилна информация. Съответно, след като бъде намерен блока и след като той бива добавен от нодовете в блокчейна, вече крайният участник Георги може да види на телефона си сумата, която той е получил в криптовалута. Важно е да се каже, че в криптомрежата, както вие виждате в момента тази схема, която е нарисувана, така вие през цялото време на изпълняване на една транзакция, вие може да наблюдавате тя в какъв стейт е, в какво състояние. Тоест няма как Александър да каже, абе аз ти изпратих парите, и Георги да не може да провери веднага на телефона си дали тези пари са изпратени. В момента, в който Александър разпише тази транзакция с помощта на нейния ключ, тя получава уникален номер и чрез този уникален номер всеки един участник в мрежата, не само Георги, може да проследи къде се намира тази транзакция. В момента, в който тази транзакция бива добавена в блок, тя се отразява в цялата мрежа и съответно след N на брой блока, т.е. след определено време, вече Георги може да разполага и да нарежда последващи транзакции. Така. А сега да видим какво представляват всъщност блоковете и самия блокчейн. В ваше ляво съм представил как са подредени схематично блоковете в една криптомрежа. Както вие виждате, те имат формата на верига.
Защо имат формата на верига? Защото всеки един блок е свързан с блока преди него и е свързан с блока след него. Как е осъществено това свързване? Между другото, предполагам, че не виждате какво пише от дясната страна отгоре. Там, където е под текста на блок. Всъщност това нещо, което е под блок цялата кутийка, се нарича блок хедър. Какво е блок хедъра? Това са едни 64 символа, които символа са уникален идентификатор на всеки блок. Защо уникален? Защото чисто теоретично е направо практически невъзможно да се намери такъв блок, който да има абсолютно същия идентификатор. За да може да се получи един такъв идентификатор за блок, се използват няколко различни комбинации от числа, към които се прилага математически алгоритъм, с който се пресмята каква ще бъде стойността, т.е. как ще изглеждат тези цифри и букви на дадния блок хедър, които вие ще използвате, за да идентифицирате блок. За да създаде блок хедър, се използва първо информацията от блока, който е бил преди това. Както може да видите, в случая блок 1107, който съм посочил, преди него е блок 1106. Този блок 1106 също има уникален идентификатор. На базата на този уникален идентификатор, в блок 1107 се изчислява новия блок хедър. Освен това има информация, която е за всички транзакции, които са се случили в този блок, т.е. изчисляват се отново математически, се изчислява едно число, с което се идентифицират абсолютно всички транзакции в този блок. И последната част от блок хедъра, с която се образува един блок хедър, това е така наречено число нонс. Така, да намериш блок, как се намират тези блокове и защо е толкова трудно? Първо, ще започна с това, че в криптовалутите се цели да има време от един блок до следващ блок във веригата. Защо трябва да има време, което трябва да мине между двата блока, а е много просто, за да могат да се насъберат транзакции, които да бъдат изпълнени. Ако имаме празни блокове, т.е. ако блоковете са прекалено бързо един след друг, тогава ние ще имаме празни блокове и следователно няма да има смисъл да се намират нови. Както в банките, ако нямаме транзакции, които да бъдат изпълнени, защо да трябва да се прави сетълмент. Понеже банките могат да контролират този процес, защото при тях все пак има оператори, които могат да правят промени, в блокчейн няма. Абсолютно всичко се изпълнява от машини. И заради това има алгоритъм, който всъщност се стреми да направи това нещо, да направи разстоянието между блоковете да бъде определено време. Защо е трудно и всъщност хората, които са чували за криптомайнинг, предполагам са чували свои приятели да казват, оф, много се качи трудността, не мога в момента вече да изкарвам пари от това нещо. Трудно е, защото когато се върнем на процеса за блок, т.е. в структурата на един блок, аз ви казах, че има едно специално число нонс. То е единствената променлива, от която се определя крайния резултат за този блок хедър. Защото предишният блок хеш, той си е там, той е факт, той е едно и също число абсолютно винаги. Root хеш, т.е. идентификатора, сумарния идентификатор на всички транзакции в този блок, той също е константа. Единствената променлива е нонса. Тази променлива определя в края на краищата, когато даден блок бива намерен, определя какъв ще бъде неговия идентификатор. Той се смята по строга математическа формула, който е всъщност алгоритъм SHA-256 за хората, които са по-технически настроени. И всъщност, за да може да бъде намерен точния блок, има така наречена трудност. За да намериш точния блок, този блок трябва да има водещи N на брой нули отпреде. Тоест не всеки един хеш, не всеки един блок, който бива изчислен, е валиден. За да може да бъде валиден в мрежата, неговия хеш трябва да започва с N на брой нули. И всъщност, когато имате една нула повече,
Това вдига трудността 4 пъти. 4 пъти по-трудно е да се намери блок, защото този процес все пак е случайен. Вие имате N на брой числа и на база на тези N на брой числа имате даден резултат. Обаче вие не знаете, като промените един от аргументите в началото на уравнението, не знаете отговора на уравнението, докато не го изчислите. И всъщност заради това го има целият криптомайнинг. Това е изчисляване на числа. Тоест, може да се каже от критиците, леко безумно изхабяване на електрическа енергия, за да можеш да намериш едно число, с което да направиш един блок. Но да, това е начинът, по който се определя трудността и това е начинът, по който всъщност се намира точния блок, който да бъде добавен в блокчейна. И всъщност трудността е точно това нещо. Броя на нулите, които са от лявата част на хеша, който вие трябва да откриете. И съответно, нонса, това е числото, което може да ви направи богати. Защо може да ви направи богати? Защото в момента наградата, ако откриете правилен блок в биткоин веригата, е 12,5 биткоина. 12,5 биткоина по 13 000 лева за биткоин са пари като за един апартамент в София. И съответно, ако вие сте големи късметли, ако сте спечелили от тотото и вярвате, че сте още много големи късметли, може да вземете един лист, хартия, да изчислите на ръка всички тези математически уравнения, които са сложени, все пак е възможно да бъдат изчислени на ръка, и да се опитате да направите един блок. Ако успеете да го направите, това е много добре, наистина сте големи късметли. И да, както ви казах, за намиране на блок се получава награда. В различни криптовалути тази награда е различна стойност. Като защо има награда? Защото чрез тази награда се стимулира хората, които имат криптомайнинг машини или пък които имат процесори в началото, които са по-мощни, се стимулират да извършват транзакции в мрежата. Тоест те да правят всички тези изчисления, за да може да се поддържа блокчейна. По този начин, 2009 година Сатоши Накамото е преценил, че тази мрежа на биткоина ще може да се самоиздържа много-много години напред. И за момента неговия assumption, неговото предположение е доста правилно. Така, да си поговорим сега за биткоин майнинг. Казах ви защо е интересът от криптомайнинга. Защото вие като намерите един блок, получавате определена награда. В първите дни на криптомайнинга всъщност е било доста лесно да го направите това нещо. Може ли сте едва ли не с процесора на компютъра ви да хванете и да изчислявате много блокове и да печелите пари съответно. В момента хората, които са го правили тогава, вероятно са на Хаваите, на Бахамите или на някое друго място, където могат лесно да си обърнат парите в, т.е. криптопарите в нормални пари и съответно да си живеят добре. Но заради това, че хората получават награди, това нещо вече се превръща не просто в хоби, а тръгва да се превръща малко по малко в професия. В началото, както ви казах, транзакциите се извършват изцяло с процесори. След това откриват, че ако се използва видеокарта, тя може да прави много пъти повече транзакции, т.е. много пъти повече изчисления, отколкото процесорите. Започват да се използват видеокарти. Съответно, трудността почва да нараства. Все по-трудно е да откриеш блок. Това се комерциализира все повече и повече и преди няколко години създават така наречените ASIC машини. Те са специализирани машини за криптомайнинг. В случая на валути, които използват 256 и още няколко алгоритъма, защото те могат да бъдат приложени в такива машини. Идеята е, че в една видеокарта ви може да имате, да кажем, 250 процесора вътре, които да изпълняват всички тези изчисления. В една ASIC машина може да имате 5000. И тези процесори не са като при видеокартите универсални, които да могат да правят различни изчисления, а всъщност тези процесори са специфични и специално насочени, за да може да се извършват всички тези изчисления при тях. Така, към ден днешен, всъщност не точно към ден днешен, към преди около 2 седмици, ако вие си купите най-скъпата машина за криптомайнинг на биткоини, средно един път на 3904 дена, вие ще успявате да вземете наградата от 12,5 биткоина. Шансът е изключително малък и все пак всичко зависи от това какъв ви е късмета. За да може все пак хората
да намират блокове и да получават някакви постоянни награди, заради това, че те изпълняват тези транзакции в мрежата, се правят така наречените майнинг пулове. Каква е идеята на майнинг пула? Ако, да кажем, всеки един от вас си има една машина, която е за криптомайнинг, и всеки един от вас средно на N на брой дни печели наградата, окей, супер, този човек ще стане богат човек. Но останалите няма да са. И дете се казва, ще са оставили своите пари на вятъра. Обаче какво става, ако абсолютно всички тук обединят усилия да намерят блок? И след това на базата на това, кой колко усилия е дал, е вложил, за да може да бъде намерен този блок, се разделя цялата награда. Независимо от това, кой го е намерил, ако е някой от нашия пул, т.е. от хората в залата, така да го кажем, всички разделяме тази награда. Та, това са всъщност пуловете за майнинг. Идеята е, че вие давате power и на база на това колко мощност вие отдавате, за да може да се изпълнява транзакциите, вие получавате дял от спечелената награда. Отиваме към така наречените ауткоини или алтернативни криптовалути. Повечето от вас, които се интересуват, са виждали всички тези лога. Ethereum, Decred, Monero, Zcash, Siacoin. Каква е идеята да има толкова много криптовалути? Биткоин е основата, откъдето започва всичко. Но има хора, които вярват, че биткоина има своите слабости. Заради това тези хора са предложили на групата от девелопери, които разработват биткоин, са им казали, абе, не ми харесва това нещо, защо не го промените, обаче те са казали, не, на нас не харесва. И всички тези хора, които не са харесвали нещо, са казали, окей, аз ще ви взема вашия source код, ще променя това нещо, което на мен не ми харесва и ще си направя моя криптовалута, защото аз вярвам, че тя ще бъде по-добра за човечеството. И всъщност заради това са започнали да се дават тези алтернативни валути. Защото някой е имал идея, че може да направи нещо, което е по-добро и може би някой от тях са успели да направят нещо, което е по-добро. Разликите между криптовалутите и биткоин в много от случаите са свързани примерно с алгоритъма, който се използва за извършване на всички тези хешировки, т.е. алгоритъма за намиране на блокове. Има разлика в времето между блоковете. Както ви казах, времето при биткоина е 10 минути. Това означава, че ако аз изпратя транзакция към някой от вас, трябва да изчакаме около 10 минути, защото това време не е константа, но да кажем около 10 минути, за да може да се изпълни тази транзакция. И това е, ако аз съм дал достатъчно пари, защото вие, когато изпълнявате транзакция, вие правите залог за парите, които сте готови да платите на хората, които извършват тази транзакция. И всъщност, колкото по-голям залог вие направите за тази транзакция, толкова по-голям е шанс тя да бъде изпълнена по-рано. Ако вие решите да не давате пари, за да може да изпълни ваша транзакция, е възможно ваша транзакция да не мине в рамките на 2-3 седмици, докато и дойде времето. Та, заради това, примерно, при Ethereum са решили, че блок тайма, времето между блокове, ще бъде 30 секунди. А даже скоро го намалиха на 15 секунди за намиране на блок. Това прави доста по-голям процент на невалидни блокове, но това няма значение. Транзакциите в Ethereum се изпълняват почти моментално. На 15 секунди, след като съм изпратил моя транзакция, тя отива в Ethereum мрежата. И съответно отива при човека, който трябва да я получи. Има други валути, примерно като Monero и като Zcash, които казват, ние пък не харесваме това, че всеки човек в биткоин мрежата, неговия му хеш, неговия си портфел, се вижда от всички останали. Искаме да имаме адреси, които да бъдат абсолютно непроследими. Това нещо се прави от Monero. При тях адресите, т.е. wallet-ите, от които се изпраща и от които се получават пари, са абсолютно непроследими. Т.е. другата част от мрежата не виждат кой е вашия портфел. Но пък ще видят транзакцията, когато вие наредите. При Zcash те са казали, не искаме да бъде по средата. Искаме да има портфели, които са изцяло скрити, Z-адреси или Z-портфели се наричат. Искаме да има и транспарант, т.е. такива, които да бъдат видими в мрежата. И заради това при тях има два типа транзакции. Единия е скрита транзакция от скрит портфел, другата си е транспарант транзакция от такъв портфел, който може да се види. Каква е стойността на тези валути? Ами никой не може да каже. Пазара определя стойността. Тоест, когато в интернет излезе новина, Ethereum е нещо, което е страхотно, нещо уникално, бъдещето на криптовалутите, цената му започва да се качва, защото това е спекулация.
Когато излезе новина, снощи откраднаха 4 милиона долара под формата на етериуми, цената започва да пада. Това нещо, хората, които са разглеждали графиките в криптовалути, са го виждали немалко пъти. И съответно в момента, заради всички тези форкове, които слушат на биткоина, цената му започва да се вдига. Защото когато се получава форк, това е процес на разделяне на биткоин на няколко различни, т.е. на две различни валути, които имат една обща точка и обща история назад, обаче в някакъв момент се разделя и стават две различни валути. Та заради всички тези форкове, които слушат в момента, цената на биткоин се качва много пъти нагоре. И всъщност в рамките на 2 месеца се качи 2 пъти нагоре. И както ви казах, последното, което е много важно, е, че майнинга в алтернативните криптовалути става по различен начин спрямо майнинга, който е при биткоина. Тоест, както знаете, Ethereum, както може би знаете, всички тези валути, които съм показал в тази страница, не се купават с специализирани машини, ами се добиват с помощта на видеокарти. Т.е. всеки един от вас може да си пусне компютъра вкъщи, който има видеокарта и да прави криптомайнинг. И сега ще ви разкажа за проекта, с който аз съм зает и ми взема много от съня през последния месец и така наречения Bitcoin Gold. Т.е. това е форка на биткоин, който се случи миналия месец в края. Така, биткоин лично на мен е една валута, която наистина е много добре направена, много добре замислена. И всеки един апдейт, който се получава от девелоперите, има някакъв смисъл в него. Тоест, те не правят безсмислени неща. Да, обаче биткоин има един голям проблем. Както ви казах, добивът му, т.е. намирането на блокове, става изцяло с специализирани машини. А тези специализирани машини къде се правят? Където всички останали машини? В Китай. Когато тези машини се правят в Китай и огромната фабрика, наречена BitMine, не ги продава всичките, ами се задържа голяма част от машините за себе си, транзакциите в мрежата се извършват само единствено от тези машини. Както ви казах, в мрежата на възловите точки на нодовете, когато някой намери блок, той го разпространява на останалите. Тоест, ако някой излъже, който намерил блок, и ако има над 50% от мрежата, които също излъжат, лъжата ще се превърне в истина. И всъщност това нещо започва да се случва стъпка по стъпка благодарение на тази компания BitMine. В момента те притежават около 30% от хешинг пауъра, т.е. от цялата криптомайнинг мощност в целия свят. Ако те успеят да достигнат над 50%, това означава, че те могат да кажат, ние на тези хора, т.е. на тези адреси няма да им изпълняваме транзакциите. Което означава, че те ако мен ме блокират като адрес, аз няма никога да мога да си преместя парите или да прехвърля пари на някой друг от моя портфейл. Тоест, те могат да наложат цензура в мрежата. И всъщност това е защо идва Bitcoin Gold. Това е, както ви казах, форк, разделение на валутата Bitcoin, което използва огромна част от кода, който е написан вътре в Bitcoin, но добавя няколко нови неща. Като, например, и най-важното нещо е това, че всеки един, който има видеокарта, процесор или някакво изчислително устройство, може да спомогне с хешрейт, с мощност в мрежата. Тоест няма как да има една фабрика, която да произвежда машини и тя да може да се разпорежда с целия свят. Защото в целия свят се продават видеокарти. Всеки един човек, почти всеки един човек има компютър. Всеки един човек, който има компютър, може да допринесе с мощност за пресмятане на тези блокове. Всъщност всеки един човек, който има листа химикалка, също може да пренесе за тази мрежа, но това ще е малко прекалено и много трудно. Bitcoin Gold, също както Bitcoin, има и способността за изпълняване на моментални транзакции. Bitcoin преди известно време показаха своята функционалност, така че да се правят моментални транзакции. Не да се чакат тези 10 минути в мрежата, ами аз да мога да изпращам пари на вас или на някой друг, с моментална транзакция, ако преди това някога съм се решил, че с даден човек или дадена компания, аз ще имам чести транзакции и си отворя така наречения канал. Няма да влизам в детайли. Идеята е просто, че в биткоин мрежата, в момента с помощта на Segwit, могат да се извършват моментални транзакции и освен това таксата за тези транзакции е нула. Тоест няма никаква такса.
Има още няколко допълнителни неща в Bitcoin Gold, които се правят. Блоктайма там се изчислява постоянно. Тоест в биткоин в момента, ако някои от големите фабрики, примерно ако Bitmine кажат, ние пък не искаме повече да правим добив на биткоин и се изключват всички машини, блоктайма няма да бъде 10 минути от блок до блок, а може да нарасне до 40-50 минути, 1 час, час и нещо. И за да може да си коригира това, този период, трябва да минат 2 седмици. Тоест 2 седмици с много бавни транзакции. За да може Bitcoin Gold да го премахне това нещо, се имплементира алгоритъм, който постоянно да променя трудността на мрежата на базата на това, на търсенето и на предлагането на хешинг пауър. И така, тук съм ви дал няколко полезни линка и малко повече информация, т.е. мой имейл съм ви дал, ако някой има някакви въпроси. Така, а сега имате ли въпроси? Някой с въпрос? Да? Това число нонс, като се открие веднъж, то може ли да се преизползва после пак? Не, защото, както казах, това е просто едно число. За да можеш да направиш блок хедъра, ти имаш нужда от още два аргумента, като единия е общ хеш на всички транзакции, които влизат в дадения блок. Този хеш винаги е различен, защото транзакциите са различни. И допълнително блок хеша на предишната транзакция. Т.е. един път като е бил намерен блок, следващия блок няма как да преизползва предишния хеш, защото всъщност то ще бъде съвсем различно число. Благодаря. Аз имам още въпрос. Преди каза, че разликата между Bitcoin Gold и Bitcoin е, че Bitcoin Gold може да ползва всякакви машини, не само специализирани, но това нали също е важи и за Bitcoin? Нали? За Bitcoin пак може да ползва всяка машина? Абсолютно. Въпросът е, че при Bitcoin, когато ти, примерно, се опиташ да го добиваш с помощта на видеокарта, ти ще имаш над 20 пъти по-малка мощност, отколкото една специализирана машина. Тоест, ти ще имаш нужда от 30 машини или 20 машини, за да можеш да изравниш тази мощност. Един вид Bitcoin Gold е по-ефикасен на обикновени машини? Да. Той може да бъде добиван само единствено от обикновени машини, без да има компании, примерно от Китай, които да правят специализирани машини за това нещо. Благодаря. И аз благодаря. Здравейте, чудесен лектор сте за суха материя. Какви са вашите предположения за следващия форк на 16 ноември? Следващия форк е изключително интересен. За хората, които не са в света на криптовалутите, се прави така речния Segwit 2.0. Идеята е, че ще може да има двойно повече транзакции в биткоин веригата и съответно ще пада още повече цената за изпълнение на тези транзакции. Така, моите предположения са, че това е не лоша стъпка към бъдещето на биткоин. Въпросът е, че по този начин в бъдеще ще намаля все повече търсенето на хора, които да изпълняват тези транзакции. Защото цената на транзакциите, това, което всеки е заложил като цена, за да може да му се изпълни по-бързо транзакцията, ще падне поне с 20 пъти. И това означава, че до година, когато падне и наградата за откриване на блок, която в момента е 12,5 биткоина, до година стане 6,25. И когато съберат тези фактори, всъщност това търсене на хешинг пауър ще намалее най-малко двойно, а може би даже и тройно. Също преживяхме още един форк преди този на Gold. Как тези раздвоения на биткоина чисто технологично влияят на цената на основния биткоин? Така, цената на биткоин, както казах, тя се определя от търсенето и предлагането. Важно е да се каже, че ако вие сте имали един биткоин, след разцеплението вие получавате един биткоин, който си от стандартния, който сте го имали, и получавате бонус подарък, още един биткоин от новата верига. Така работи самото разцепване, както казвам. Заради тези разцепвания, според мен цената на биткоин се вдига изключително много нагоре, защото все пак те влияят супер много на пазара. И когато се получи сплит, хората искат да имат и от двете неща, за да може да продадат едва ли не да излезат на печалба. Но всъщност от това страда останалата част от пазара. Защото останалата част от пазара, хората примерно си подали етериумите, купили са биткоини. И аз бях буден в 4 нещо, все пак участвам в разработката на Bitcoin Gold. Бях буден в 4 нещо и си продадох моите биткоини, които имах, на много висока цена, спрямо цената, която беше след около 2 минути и половина. Падна с около 10% за 2 минути и половина. Благодаря ви.
Когато излезе нова валута, тя запазва ли си трудността за миниране или започва с първоначална ниска, която постепенно расте? Това е много хубав въпрос, между другото. Като цяло в Bitcoin Gold, това, което направихме, защото ние решихме да започнем от най-ниска трудност, когато пускахме тестовата мрежа, обаче се оказа, че има толкова много хора, които искат да добиват тази валута, че се получи огромен, много малък блок тайм, т.е. времето между блоковете беше по-малко от секунда в рамките на 4 часа, което означава, че ние, грубо казано, изкопахме половината мрежа в рамките на 4 часа. И заради това решението е на програмистите, които правят дадения форк, как ще го направят. В случая на Bitcoin Gold, понеже аз занимавам с тази част, направих уравнения и прецених каква трябва да бъде стандартна трудност в началото, за да може да бъде не прекалено трудно, но не и прекалено лесно. Тоест, първите 30 блока ще бъдат с, как се казва, хардкодната трудност, т.е. фиксирана трудност, и след тези 30 блока ще започне да се аплайва, да се използва алгоритъма за промяна на времето и на трудността. Благодаря. Как се обезпечават майнерите, които получават, защото ти каза 12 и няколко биткоина на блок, нали така? Mm-hmm. На няколко минути има нов блок, значи това са доста пари, които отиват за самото майнване. Това откъде идват? Тези пари, откъде идват, са парите, които са за самите майнери, т.е. откъде идва тази награда? Ами тази награда се казва, че идва от така наречения Coinbase, т.е. Тази валута се генерира от самата мрежа. Тя не идва от някой човек. Това е начин, за да може да се генерират средства в мрежата на биткоин. Както Централната банка може да реши парите ни са еди си какви си, утре почваме да печатаме пари. Всъщност начинът в криптомрежите да създадат пари е точно по този начин. С всеки един намерен блок, тази награда всъщност създава определени пари, които отиват при хората, които са помагали за създаването на дадния блок. Само в Централната банка обикновено срещу това стои злато. Ти можеш само малко по-близко от микрофона, че трудно ви чувам. Обикновено срещу това стои злато или нещо такова, в смисъл. Да, в Централната банка си има злато, но все пак, ако Федералната банка на Америка решат да печатат пари, което те правят доста често, те казват, окей, ние имаме някакво злато, но пък що не си напечатаме няколко милиарда долара. Горе-долу така. Мерси. Аз имам два въпроса. Първо, какви материали би предложил на начинаещи да седнат да прочитат за криптовалути, които са най-добри според тебе? И втори ми въпрос е, тъй като много хора казват, че биткоин е волатилна валута и не е особено добре да се използва такъв тип валута за general use, но предполагам, че в бъдеще нещата ще се успокоят. Колко време ще отнеме, докато това стане? Така, въпросите са много хубави. Първо, откъде да започнете да учите за криптовалути? Аз започна да уча от нулата. Тоест, дойде един мой приятел, каза ми, така и така много е готино, разгледай ги, прочети ги, както се казва, позаребих се, почна да чета, направих се своя първи криптомайнер и след това започна да се интересувам от това как работи цялата мрежа. И започна да търся първо в Bitcoin Wikipedia, има bitcoin.it, ако не се лъжа, wiki.bitcoin.it. Там е описан целият механизъм на работа с абсолютно всички формули и всички неща и всички други работи. Големия проблем е, че са написани супер сложно. Заради това се опитвам да предам тази информация по един доста по-лесен и разбираем начин, защото на мен трябваше доста време да прочета, за да мога да разбера как работи всеки един сегмент от тази мрежа. Той е много абстрактен и за мен поне не беше толкова лесно да го разбира от първия път. Защо трябва да имаш всички променливи, трябва да имаш цялото знание, за да разбереш защо в някакъв момент те са го направили по този начин. Така, и втория въпрос за волативността на валутите. Ами, как да ви кажа, всеки един пазар се определя изцяло от търсенето и предлагането. Както се знае за големите балони, които са били в цялата история, dot-com балона, ако щете и холандските валета в някакъв момент, които са стрували много повече от златото. Всичко се определя от това колко се търси и колко се предлага. Ако в даден момент биткоина бъде използван за всекидневни транзакции,
това ще намали в пъти волатилността му. Защото той в момента се подава изключително много на спекулации. И хората, които имат много биткоини, всъщност те владеят пазара. А ако човек с много биткоини реши да продаде в рамките на 10 минути и каже, мен не ме интересува на каква цена ще продам, искам просто да ги продам, това ще доведе до ето такъв стълб надолу в цената на биткоина. Същото, което се получи в момента след форка на Bitcoin Gold в първите 2 минути и половина. И се надявам, че в бъдеще, аз съм сигурен, че в бъдеще тази волатилност ще намалее, защото в момента тя намаля много. Преди е имало периоди, в които биткоин е бил между 20 и между 200 долара в рамките на часове, сега разликите за един ден са не повече от 2-3%, което пак не е малко, но е много по-добре от това, което е било преди. Само ще нещо питам. И според тебе на каква цена ще се, ще се закотви, така се каже? Ами аз не обичам да отговарям на въпроса за цена, защото всичко, което мога да окажа, е моя assumption и всеки един човек трябва сам да се прецени дали да заложи в биткоин или в някоя друга валута. Аз казвам, че криптотрейдинга е да отидеш на казино и да оставиш ни пари, за да видиш какъв ти е късмет. Може да си измислиш някаква логика, примерно защо ти идват еди какви си карти на Blackjack, и същата ще е логиката и за криптовалутите. Тази логика не е базирана на факти, а тази логика е базирана изцяло на това, кой ще продаде в някакъв момент или кой ще купи в друг момент.